Здравейте, мили приятели! Аз съм Юлита и в това клипче, както сте разбрали от самото заглавие, то е на тема въпроси и отговори. Знам, че казах на 20 ще кача клипчето. Просто на 20 ще замина на едно място. Спешен случай, наистина не ви лъжа. Моля ви се, не ми се сърдете, просто наистина не ви лъжа, наистина на 20 трябва да замина по спешност и няма да мога да заснема това клипче и затова днес го снимам. Много съжалявам, просто не искам да ми се сърдите, отново се извинявам, моля ви се, не ми се сърдете, просто трябва да замина. И да, моля ви се, просто така се случи, но надявам се никой не ми се сърди. И да, нека да започваме. В тази тетрадка съм си написала абсолютно всички зададени въпроси. Първият въпрос е от Моника Радева. Къде живееш? Аз живея в град Видин. Силвия Александрова ме пита. От кой град си? Аз съм от град Видин. На колко си? Този месец ще навърша 10 години. Моника Александрова ме пита. На колко години си? Този месец ще навърша 10 години. Къде живееш? В град Видин. Имаш ли домашен любимец? Да. Коя е любимата ти песен? На Джастин Бибър, Sorry. Кой е любимият ти филм? Игри на глада. Ще направиш ли клип Моята стая и какво има в моята чанта? За какво има в моята чанта? С удоволствие ще направя такова клипче, а за моята стая ще направя такова клипче, но в бъдеще време. Сол Луна Фан ме пита откъде си. Аз съм от град Видин. На колко си години? На 10 години съм, т.е. този месец ще навърша 10 години, както казах. Така, следващите въпроси са от Антонина Дянкова. На колко си? Този месец ще навърша 10 години. Кой клас си? Тази година ще бъда 4-ти клас. Откъде си? Аз съм от град Видин. Защо правиш видеа? Какво те накара да правиш видеа? Защо правя видеа? Защото те са ми много забавни, интересни са ми. И да, просто заради това. Това е моят отговор. Забавни са ми, интересни са ми и така нататък. Това е всичко. Какво те накара да правиш видеа? Ами просто от началото изобщо не ме влечеше ютубърството, но като започнах да гледам все повече и повече видеа, започна да ми е малко повече любопитно, да ми е по-интересно и аз реших да опитам и своят късмет и това е отговорът на този въпрос. Габи Иванова ме пита. Любима храна? Моята любима храна е пържени картофки. Любима напитка? Моята любима напитка е ягодов шейк. Любим предмет в училище? Български език. Любима книга? Пипи дългото чорапче. Любимо занимание през свободното ти време? Те са две мои любими занимания. Те са да пея и рисувам. Валентин Танев ме пита. Защо мислиш, че ти гледат клиповете? Защото съм много сладка и много забавна. Мислиш ли, че се излагаш? Не, абсолютно не. Роднини ли са те, дето те защитават в ком? Абсолютно не. Защо снимаш клипове? На този въпрос вече отговорих, защото са ми много интересни и са ми много забавни. И да, това са абсолютно всички въпроси. Надявам се клипчето да ви е харесало и да не ми се сърдите. Ако е така, дайте палчето нагоре и се абонирайте за моят канал. Ще се видим отново в следващото ми видео клипче. Целувки от мен. До скоро!